сега моля за вашето внимание. Това е последния матч в кариерата на изтъкнатия български рефер Антон Генов. Роден на 10 октомври 1966 година в Габрово, съдия от 1988 година. За първи път ръководи матч в Велика през 1995-та, а от 1999-та вече е международен съдия на FIFA. През септември тази година изсвири своя матч номер 250 в А-група. Въобще няма български рефер с 200 мача в цялата история на нашето съдийство. Обявен бе за съдия номер 1 на България през 2010 година. Съдиите обичат да казват, всеки матч е последен. Антон Генов дочака и заслужи своя наистина последен матч в кариерата. Аплодисменти за Антон Генов. И сега поздравления към него от кмета на Велико Търново Даниел Панов. Той получава плакет на община Велико Търново. Ще го бъде връчен от господин Панов. Заедно с неговите поздравления. Плакетът е за достоен принос на българското футболно съдийство. И Виолето Шал на община Велико Търново. Следващият поздрав е от ЕТА 1924, специално подготвен плакет, който ще му бъде връчен от прокуриста на Великотърновския клуб Стефан Атанасов. Плакетът е за брилянтен принос. Мисля, че така беше формулировката в родното съдийство. 260 мача вложени в А-група само. Изключително успешна съдийска кариера. Сега и поздравления от ПФК Левски София. Също пакет за Антон Генов ще му бъде връчен от спортния директор на синия клуб Георги Иванов. Поздравления за Антон Генов и от днешния съперник Левски София. Съдийската комисия на Българския футболен съюз, пакет от Йордан Иванов, съдийски наблюдател е на днешния двубой. Поздрав за Генов от неговите колеги от съдийската комисия към Българския футболен съюз, разбира се и цялото ново съдийство. И последният поздрав е от Йосиф Ронков. Той е от името на съдийската комисия към областния съвет в Габрово. Знаете, че Антон Генов е от Габрово, оттам тръгна неговата кариера. Йосиф Ронков, цветя и поздравления от Габровската съдийска колегия.